Аз мисля, че и двата отбора направиха една стойностна проверка. Разбира се, Левски има 8-9 мача повече от нас. Има и повече контузени състезатели, повече проблеми в отбора си. Нормално беше да не бъдат с така абсолютно титулярния си състав. Ние от друга страна използвахме този матч да видим също някои футболисти, които така по една или друга причина нямаха възможност последните матчове да играят. Почти всички взеха участие. За мен е специално една много стойностна среща да си направя така заключение, дали работим правилно, дали сме на прав път като цяло. Мисля, че абсолютно съм доволен от този матч. БНТ? Нашия път, по който сме тръгнали, винаги съм казвал, ще бъде много тежък, много труден, но няма съмнение, Черноморец е абсолютно на прав път. Канал 3. Господин Лъков, безспорно идеята е добра, хуманна, но така, вашето мнение е все пак за посещаемостта. Казахте ни нещо преди да започне пресконференцията. Да, значи трябва да изчакаме малко, защото има много хора, които са си купили билети и не са присъствали на матча. Просто причина, че времето беше много студено, но за жалост така е в България, такива инициативи не са много познати на българския народ и така не ги вземат много сериозно. Макар че съм сигурен, българин е човек, който обича да помага, но рано или късно ще дойде този момент, който ние като нация може би ще се обединим и ще разберем, че без да си помагаме един на друг, не може да има доброти в края на краищата. Биби ти? Както трените играта на футболиста с номер 20 от вашия клуб, се задържа много на терена. Да. Еми, мисля, че докато беше на терена, мога да се даде добра оценка за номер 20. Така, удоволствието беше невероятно. На фона на това, че не беше само бенефисия матч, участвахме с активни състезатели. Много отдавна не бях играл такъв матч. Така, доволен съм от себе си. Доволен съм от себе си. Дарик Реден. Печелите за трети пореден път на Бърхов срещу Левски. Имате и две поредни победи срещу ЦСКА. Значи ли това, че манталитет на Черноморец вече се е променил? Аз мисля, че на фона на цялото развитие от самото начало, от преди година и половина, близо две години до сега, няма съмнение, че отбора на Черноморец така стъпва много здраво и постига целите, които си поставил. Но колкото по-нагоре отиваш, толкова вятъра е по-силен и толкова е по-трудно да го задържиш. Да задържиш тая позиция, в която си. На нас ни е напълно ясно, но ние точно това искаме. Ние искаме да бъдем горе на върха. В момента сме под него и ще се опитаме да го достигнем. Канал 3. Използва възможността всеки път, когато има треньори или футболисти, които са били част от националния отбор или в момента не са по някаква причина, да ги питам все пак от време на време какво, как преценят нещата. С оглед на това, че вчера България записа първа победа с новия треньор, може ли да дадете като треньор, че гледна точка на треньор, вашето мнение за това, което стана вчера? Лота Матеос познавам много добре. Много често съм играл с него, играл съм против него. Приятели сме, познаваме се. Мисля, че не знам по статистика колко време не е имало чуждестранен треньор в България. Ма доста време. Избора на чуждестранен треньор може би дойде логичен. За мен е от всички треньори, които можехме да доведем в България, може би доведахме най-правилния човек. По две много прости причини. Моето мнение е лично. Той е излизал от една нация, която аз много уважавам и знам как работи. От друга страна е голям авторитет, много голямо име.
Това видяхме и на матча в Елс. Какво можеше Лотар Матеос да промени за 4-5 дена? Освен неговия авторитет, с неговата дисциплина, с неговия начин на работа, тренировачен процес, той успя да събуди отбора и макар и тежко, трудно, ни видяхме, че все пак успяха да победят и да направят една основа, на която могат да стъпят. Но за мен е абсолютно правилно решение. Дали той ще има успех за бъдеще, дали ще успее да класира отбора, това е вече друг въпрос. Въпрос на противник. Ние сме независими от нас, независими от другите отбори. Така че Лотар Матеос и Господ Дей трудно може да ни помогне, ако другите постоянно бият. Но мисля, че е добро решение и нека да видим и един чуженец как работи в България. Българите сме свикнали да, може би така, малко повече се подчиняваме на чужденците и то с право. И мисля, че е добър вариант, който футболния съюз избра с Лотар Матеос. Чувам следващия въпрос, колеги. Ако нямате повече... Последно е въпрос. Си Бобо, бихте ли искали да имате играч като Георги Иванов в състава си? Малко въпрос така. Футболисти, които вкарват голови, няма отбор в света, който не иска да ги има. Така че Георги Иванов в младите си години, нали, сега вече е на излязъл от активната си кариера, но в младите си години мисля, че всеки един български отбор би желал да го притежава.